възможност за обновление, размисъл, обединение като общност. Нека бъде година на взаимопомощ, солидарност и напредък за нашата община. В времето заедно постигнахме значително развитие и успехи в различни области. Споделените усилия и ангажираността на всички ни допринесоха за добруването на нашето общество. Вярвам, че със съгласуваност, диалог и труд можем да продължим да създаваме устойчива и просперираща община, в която всеки един да се чувства у дома. Нека новата година не донесе възможности за растеж, мир и разбирателство. Бъдете щастливи, бъдете здрави и бъдете горди жители на община Несебър. Бъдете благословени. Честита новата 2024 година!